Вие слушате Нощен хоризонт. А група Тролите са гости тази нощ на предаването и Иван Раденков ще ни разкаже повече за самата група. Димитър Шелев ще му помага. Лора и тя ще се включи. Добре, ето сега в този нощен час ще чуете дългата история на група Тролите, която започва в далечната 95-та година. Много обичаш да ми казваш далечната 95-та. Цели 14 години делят от тогава. Има хора, които не са чували за тази година в тази стая. Лора, ти на колко години си? Това не е въпрос за дама, бих казала. Не е учтиво, струва ми се. Да, Лора е най-новия ни член, това стана ясно в групата. Ние тогава започнахме с Сашо, Александър Велинов и Димитър Желев, които бяха колеги в МЕИТО, в Техническия университет, така нареченото МЕИТО. А пък ние с Сашко бяхме съученици от първи до шести клас и дънкахме на китари, карахме скейтборди и така, да, така. Сваляхме мацките по парковете с китарките. Въпреки, че си бяхме пълни обитаци двамата. И свирихте основно? Какво? Свирихме основно. И какво? Джими Хендрикс, Юрай Хип, да, Лед Цепелин. Такива неща, нали? Всички, това, което всички сме свирили по това време. Или поне се опитвахме да ги свирим. И си направихме група Тролите. Първи концерти за 15 септември, нали? Нормално. Училищата. Фенки, чудеси. Вече не знаехме къде да се свираме от успеха. Разбира се, това в кръга на шегата. И почнахме да свириме ритъм и блус. Свирихме на различни музикални събития. Имахме доста участие по това време. До 2000-та година, може би, доста активни бяхме. Тук само ще допълна, че доста бързо решихме, че ще си правиме собствена музика и много бързо се отказахме. Почти изобщо не сме свирили кавери. В смисъл, може би първият концерт беше с кавери. Димитър Желев допълни Иван Раденков, за слушателите да кажа, защото няма как да знаят кой говори. Докато ни запомним гласовете, ще ги субтитираме така, да. И Иван Раденков продължава. Чудесно, да видим как продължава. Значи продължава с това, че после, нали, имахме различни спадове, раздели, т.е. не сме се разделили почти никога, но деца се появяваха в някои семейства, други военна служба, нали, подобни прекъсванки. Договора с Марк Бери дойде, оттам всъщност не получихме някакви много големи дивиденти, но пък направихме много хубави клипчета, имахме много хубави събития, свързани с създаване на видеоклип. Имах един конкурс, който бяхме пуснали по едно конкурентно радио частно, в което над 20 екипа правиха видеоклип на нашата група, разбираш ли. Имахме много интересни неща. Забавляхме. За финал го направихме в дома на киното даже. Прожекция на всичките клипове, сгласуване. А музиката, която свирихте, казахте, че е собствена музика. Точно така. Записахме си я. Между другото, Митко тук трябва да му изкажа благодарност. И в един момент така се ядоса и хвана и понакупи сумати и работи от една компания, звукозаписна компания. И си направихме собствено студио. Където и до днес си репетираме. Така че сме независими от тази гледна точка. А тази собствена музика е в областта, свързана с... Аз бих я нарекал фриволен, наивистичен, ритъмен блуз, психеделичен. Сега. Това означава ли, че пряко или косвено свързано с употреба на наркотични вещества? Не, по-скоро не. По-скоро е свързано с употреба на наивистични емоции, които така са извирали от нашите тела във време писане на тази музика. Да, самото изживяване по време на репетициите, на записите, това, че винаги сме си говорили, че ни е по-ния важен пътя, който извървяваме с музиката, отколкото крайна сметка успеха, да. Защото така или иначе е безспорен. Безспорен. Той винаги остава, нали, пред нас този успех. И с това винаги си го повтаряме на нашите репетиции, че реално ние ще станем гаражна банда и точно в това ни е удоволствието, защото ако, не дай си Боже, успееме, нали, виждаш какво се случва с успелите музиканти.
Многоточие. Да. Сега да попитам Лора, защо тя се съгласи да сподели съдбата на група Тролите? Като най-млад член. Да. Преди няколко години вече, то станаха колко 3-4 години, май. Да. Аз започнах с един китарист да записвам клипове, кавъри. Качвах ги в Фейсбук и Ванката ме видя. Ние се познаваме от него, с него от по-отдавна. И казва, ние аз тук имам една група, айде ела, ти ще сте чудесно за един дует, който съм написал. И викам, айде, защо не? И наистина стана много, много забавно. Още спомням първата репетиция, на която отидох в тяхното студио. И така допаднахме си. Спечелиха твоето направо доверие. Направо ме спечелиха, превзеха. Сега аз предлагам за слушателите да чуем музика, която музикалният редактор Иван Нотев е подготвил, ваша музика. След което, докато тя тече по Националното радио и програма Хоризонт, вие да се подготвите и да ни изпълните нещо на живо, за да могат да чуят нашите слушатели. Действително, гаражна банда ли е, цитирам Иван Раденков тук, или една банда, която създава много позитивна емоция в ефира? Къде летиш, момче? И откъде дойде? Времето не е затвор за тези, които мечтая. Аз бясно препускам скон в звездния склон, прескачам облака слон, който ми прави поклон. Какво ли си мислиш, че фантазии пак, джуджета с книги в ръце се крият напред. Аз вдигам плътната пак и нося се в мрак. Аз качвам се в страшния влак, спасявам се някак. Yeah.
Група Тролите гостуват Нощен хоризонт днес и сега на живо Иван Роденков ще ни каже какво ще изпълнят. Иван Роденков, Лора Темелкова, Димитър Желев са тук в студиото. Да. И ще изпълнят. Сега ще изпълним първият дует, с който спечелихме Лора за каузата Тролите. И той се нарича Deep in the Skies. Молете се. Слушаме ви. Deep in the skies, way beyond the sun, I am dreaming you. Go, call my name again. Let your voice away and find searching. Up into the grounds where the angels rest, I'm calling you. Don't you stop your quest and you pass the test. Then I've just you're never there. No, I never promised to be real. And so I go to sleep and dream of you again. Oh yes, yes, please dream of me. Sometimes I think that you're only in my head. Oh, forget, don't think like this. And I promise to myself to stay awake. But then I die. So then you die. Dream, dream during the day. I will lead the way in your real life. Yes. Now I can confess, you're in my head, and I'm going mad. Oh, is it me who dreams of your face? What do you mean by that? Who knows, it might be me who first invented you. And has invented me. Never be for real. And I promise to myself to stay awake. But then I die. So then you die. Благодаря за живото изпълнение на група Тролите. Иван Раденков, Лора Темелкова, Димитър Желев. Сега Лора да я попитам. Тя обаче реши да седне както се предполага, не да стои права на другия микрофон. Лора, исках да я попитам как се чувства в компанията на младежите? Младежите? Ми младежи сте, разбира се. Не младееме, но... Сме си чичко в цвече. Ти си младежи, ти носи чичко. Предизвикахме тук. Ето. Лек скандал между двамата. Според мен всички сме млади и всеки е на толкова, на колкото се усеща, но Лара, ти как се чувстваш между тях? Много добре. Наистина, всяка репетиция е много забавна, много шеги, експерименти музикални.
много фънк. Кога намирате време да се събирате и да репетирате? Всеки един от вас има много други задължения, това не е основното. Това е болната тема на Митаха. Значи, той много става от факта, че не може да се събираме на време, периодично, аз също. И ми събираме се най-често понеделник, вторник, от 8 до 12 през нощта. И затова така... Но 12 часа, като приключиме, сме трупове. Много уморени. А виж сега, тук при теб почваме 12. И ще бъдете сежа. Свежи. Да. Поне до 2. Надяваме се всички. А какво ви се иска да постигнете като група? Кое е онова, което сте си поставили като цел? Хармония. Еми музика. В смисъл това е. Ние наистина го правим заради нашото... Така да си влеземе, да си влеземе в ритъм, така с сърцетупа, с удоволствието и емоцията от живота. Това ни е основното. И сега всеки творец в крайна сметка иска да покаже какво е сътворил пред аудиторията. И това също ни е, как да кажа, нещо като мечта, да може да си показваме творчеството пред повече хора. Тъй като казахме, че са ваша собствена музика, текстовете, кой е авторът ти? Ми, голяма част съм аз, но абсолютно Иван всички Раденко пишем. Иван Раденков е това? Да. Иван е най-активен. Продуктивен. Продуктивен. Бълва. Но истината, това, което държа да кажа, че всеки един от нас променя, пише, струва, а пък да не говорим за музиката. Не? Там вече, особено аранжиментите се творят заедно и това е екипна работа от всякъде. Но моторът е или няма такъв? Не, няма мотор. Няма мотор, защото наистина всеки един от нас си носи някакъв заряд. Митко е целеустремен, с много ясна визия за нещата, с много технически познания, с... След като оборудвал цяло студио. Да, ваше... цяло студио. Значи то е нещо като Вело Кънев в оркестър без име. Добро сравнение. Да, добро сравнение. Всеки си има нещо. Аз мога да кажа, че съм хаоса и... Винаги готов за нещо ново и да захвърляме старото. Митко приземява нещата. Нека го запишем, да го направим, да го... все пак да... Финализираме. Аз казвам, какво ще го финализираме това? Да, ще направим още едно, пак ще е по-хубаво. Подобен стил, така. Да, аз искам все пак малко да ги поизпипваме нещата. Да ги докараме до някъде, докато... И в спора се ражда истината. И така се получават хубавите ваши песни. Сега ще чуем още нещо, което е подготвил нашия музикален редактор и след това ще ни изпълните какво, Иване? Еми, ще помислим и ще ви изненадаме. Добре. Слушаме група Тролите. Сперил, легнал в стария хамак, щом се стъмни над земята, пея за звездите пак. Живота исках тъй да е, но съдбата с мен си поигра. И сякаш върлен от хамак, попаднах в новата игра. Живота исках тъй да е, но съдбата с мен си поигра. И сякаш хвърлен от хермак, попаднах в новата игра. И сега живота ми препуска с рискове наред, но пък аз харесах го, че срещнах моето дете. Какво ли чака ни сега? Приключения без шанс, ще премина и ще искам аз все да съм отпред. Какво ли чака ни сега? Приключения без шанс, ще премина и ще искам аз все да съм отпред. Точно в 8 часа, след като се увериха, че всички са в гондолата, Джони и Рорик тръгнаха уверено към влакчетата. Рорик пое скоростното, а Джони – влакчето на ужасите. На раздяла Рорик кимна към Джони. Джони, влакчето на ужасите е доста по-далеч. Сигурен ли си, че ще успееш да се върнеш преди да започне мазало? Ха! И още как! Най-много да стане някой ужас, не мислиш ли? Ха!
живота исках той да е. Но съдбата с мен си поигра и сякаш хвърлен от хамак попаднах в новата игра. Какво ли чака ни сега? Приключения без шанс. Ще премина и ще искам аз все да съм отпред. Но и с теб аз имам време да си пен за звезди и заедно с той аз мога да чувствам твоите очи. Когато в мен се взират те. И така, група Тролите, вие слушате, те репетираха, докато течеше тяхното изпълнение от 10-то студио на Националното радио, и сега ще ни изненадат с... една песен, която се казва In the Woods. Много така, много тежка е като текст, много лека като музика. Лорият е страхотно. Да, дай да. Кога успяхте да направите? Ами, тя беше над по-последните, които направихме с нея, преди годинка някъде, може би. И така слушаме Иван Раденков, Лора Темелкова, Димитър Желев, група Тролите, наживо от 10-то студио на Националното радио. Sunny afternoon in the woods. You will come to the house. And you ask me to join and I gladly accept. And we'll walk in the shadows till the end of the day. Oh, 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 when you have to go back. Oh, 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 oh. When you have to go in the woods by myself, and your ghost, and your ghost is silent when I ask you a question or I try to touch your face. You'll fade quick away, leaving me by myself. Oh, oh, when you have to go back. Oh, forget, but I can't, and I will let you go. So I'll follow your steps, and I'll join you in silence. And the branch of the tree that was giving us a shadow will now bridge me to you, and we will witness our love strong as the rope. I'm hanging.
haunted us. Дами и господа, слушаме група Тролите. Те гостуват тази нощ в предаването ни. Кое, господин Раденков, ви провокира въпросът ми към вас, защото вие казахте, че по-често сте като човека, който пише текстовете за тази песен конкретно? Ох, абе, тия текстове идват някакси подсъзнателно при мене и в същото време много ще разочаровам сигурно многобройните си фенове. Айде обаче, сега. Обаче чисто по мелодически ми идват текстовете, честно казвам. Мелодията е водеща. Водещата ми е мелодията, откъдето идват хубавите срички, които се сгубяват в правилните думички и горе-долу, ако граматически е вярно, ето ти един хубав текст. И това е направо най-гадното признание, което може да каже един текстописец. Нали? Основно пишете на английски ли? Основно на английски пиша, защото на български нещата ми звучат малко по-трудно. Въпреки, че уважаемият музикален редактор Иван Нотев е подбрал много готини парчета на български. Те малко по-късно в преданието ще ви разкажа как са се появили и защо са се появили, защо е наложило писането на български текстове от моя страна. Децата ли го наложиха? Децата го наложих. Защото не знаят английски. Сега провокирахме ви. Но просто не знам, това е да пишеш. Да, тая музика си е за английски език. Много съжалявам, че ще го кажа, но звучи на английски. Значи това нещо, сега ако го изпееме на български, ще звучи. Айде да пробвам, не искате. Ще изпееме звучи... после една на български. Да, ама ето това, ако го изпееш на български, ще. Слънчев следовет в горите, ще дойда в къщата. И ще се присъединя. Не, смисъл, добре, сега. Готови сте да ни изпълните нещо на български обаче, защото аудиторията ще каже, все пак се намираме в Българското национално радио. Е, да, обаче в американската часова зона, нали така, в момента. Зависи от гледната точка. Будните българи са бегълците в щатите. Не, емигрантите. Не знам доколко са бегълци и доколко ще се завърнат, както се казва, че вече много. А дано, че да се слушаме по следобедния хоризонт. Добре. Сега какво ще ни изпълните? Ами искате на български, така ли? Ако не ви провокирам безкрайно... За земята. Ами, добре, за земята ли спеме. Тя е на български, писана е 95-та година от Митко. Ето една песен, която той е писал. Да. И да видим дали ще спомним, защото преди това са колко години ми така? 24 години вече. И ние ще изкараме един фрагмент всъщност, защото тя е доста голяма част с инструментал. Нека ни кажат автора как я написа, кое предизвика у него желание да напише. Ето сега ще чуете истина. Правилният отговор. Не е това правилният. При мен става спонтанно тия неща, но доста рядко се случват. И... по един и същи начин мога да напиша и музика и текст независимо един от други. Нито музиката ми е водеща, нито текста ми е водеща. Просто едното ми хрумва и го измислям него. Така че ще слушаме сега за земята. Да, за земята. На къде лети земята, се казва парчето. На къде лети земята? Да. Как се беше? На къде лети земята? Кой ли може да ми каже? Какъв е отговор на Димитър Желев? На къде ли ти занимат?
Никой не знае. Още някакъв... Се надява, че няма да разбере къде ще спре. Къде ще спре. Тя продължава своето свободно падане, така ли да разберем? Ясно е. Манастира тесен за нейната душа е. Така че... Сега продължаваме с музика на група Тролите, подготвена от музикалния ни редактор. Новините с Ивайло Василев в един по програма Хоризонт и след това продължаваме разговора тук в студио 10 на Националното радио. Thank you.
Хоризонт. Сега ще изпълним, ще изпълним, е правилно да се каже. Парчето Soul in Love. Добре, че ти показаха. Не бях сигурен, защото ги бъркам дали е Deep Deeply или Soul in Love. Да, Soul in Love, не, което също е едно от най-новите, ако мога така да го нарека. С Лора. Между другото, преди да започнем, искам само да спомена това, което чухам преди малко като изпълнение по радиото. Исках аз да го кажа, но заповядай, кажи го. Не, моля ти се, ще го бих. Не спорете, моля ви. Това е... Коя година беше само? Акустика е... Това е един акустичен концерт, който направихме за Часът на Земята, организиран от WWF, в едно клубче, на свещи. Но както се чува, ние сме си го записали, така че не сме съвсем изключили тока, нали? Но е акустично изпълнение на групата. Там имаме над 15 парчета на този концерт. Направихме си ги на запис на нашия сайт trolita.com. Може човек да си ги чуе, да ги даунлодне и така нататък. Но да, оттам е това парче. И може би някои, които сме чули преди това. А сега изпълнение отново на живо на Иван Раденков, Лора Темелкова, Димитър Желев, група Тролите. So much that I think of you. I never thought that I would behave like this. And why I should, I look at you and my heart dies. I surely hear it how it cries when you neglect my pretty eyes. And why I pay this fucking price. Have decided, yes I have. And since today I will behave like a girl without a snow, and everyone will only bow. I'm through with love, I'm through with romance, and let the wind witness my dance. A girl of eyes can obsess the gods and mortals in this world, and may they fall into the ground, and may they fall into the dirt. Pretty sure you love me back. If I wasn't following you, try just a girl that you can never have. Oh babe, how you would then behave and make it harder. Yes I know, but my obsession only grows. So come to me and lay beside and feel the way I felt inside. Feel the way I felt inside. I'm through with love, I'm through with romance, and let the wind witness my dance. A girl of eyes can obsess the gods and mortals in this world, and may they fall into the dirt, and may they fall into the dirt. I am so in love with you, so much that I think of you. Never thought that I would behave like this. Лора Темелкова, Димитър Желев, Иван Раденков, група Тролите в студиото на Нощен Хоризонт. Да продължим за това да ни разказвате за този момент на създаване на музика. Може би Митко да продължи. На създаването на вашите песни, на този опит, на тази екипност за работата, която говорихте допреди малко. Да, ами тук е момента да споменем и останалите членове на групата. Разбира се. Защото ние през годините, макар и в доста
непроменлив състав. Малко се променяхме, имахме различни участници. В оригиналния си състав започнахме с Юли Механджиски, който ни беше барабанист. Впоследствие с него се случи един нелеп инцидент и той загина. Моите съболезнования на всички много ни липсва. И след това продължихме с Цецо, който е сегашния ни барабанист. Сашо Велинов, който също много ни липсва, понеже той пък замина. Той е един от тия хора, които не се чувстваха добре тук. И това беше другата китара в състава. Третата китара в състава. Да, всъщност незаменимата ритъм китара, която сега липсва. Защото аз по принцип свиря на бас. Да, Иван по принцип свири на бас, но винаги иска да свири сола. На бас. Да. И така ние през годините наистина създавахме заедно и продължаваме заедно да създаваме. Няма някой, който да дойде с парчето и да каже това така ще го свириме и да знае, че това му е аранжимента, това са му партиите и така нататък. Винаги всичко се е случвало... Взаимно се допълвате. Да. Това е много ние хубаво. Ние сме много добри приятели всички. И в това приятелство се корени вероятно и желанието да творите. Така, оттам проистича сигурно. Всичко. Това е част от нас. Много, имаме нужда от това нещо. Много хубаво звучи това. Да ви попитам това, че имате вече и семейства, това, че се появяват, както каза Иван, и децата. Това не пречи ли на емоцията в работата? Ами, по-скоро помага. Богатява. Децата са огромна радост. Да. Щом се пише и детска музика, да, и детски песни за тях, да ни разкаже Иван малко повече, може би. Ами да, то аз като ми се роди първият син Явор 2012 година и прописах книжки. Аз съм идвал при теб. Да, гостувал си като автор на детски много интересни наскоро, книжки. Наскоро, да, даже бях с новата книга «Вкусът на приключенията». 10 малки разкъщета за лакомници. И всъщност като ги прописах тия книжки, си казах, добре, изкуствата не могат ли да се съчетават по някакъв начин. И още на първата книга, която написах, «Невероятните приключения на Унки Марлюнки», с Митко, Юли и Сашо тогава, нали, оригиналната група си бяхме. Първоначалната, не оригиналната, сега още по-оригинална е сега Лорче. Да, сме още по-готени, но въпросът е, че първоначалната група, като бяхме, съседнахме и си направихме 4 парчета с детска музика. Те нали, звучаха в началото. Те звучаха в началото на предаването. Част от тях, да. И реално аз... Но те бяха провокирани от... Твоя син. Те бяха провокирани от сина ми, те бяха провокирани от книгата, която написах и реално, като издавахме книгата, имахме към нея един QR код, който водеше до сайта на книжката книгазататковци.com, където хората можеха да чуят песничките, да гледат и клипчета, които направихме пък и заедно, групата, които се правихме на деца в една от песничките. Защо се правихте? Всеки един е дете. Да. В себе си, вътрешно. Ами абсолютно. Аз точно това и беше идеята на песничката. В клипчето ние сме деца, а пък взехме нашите вече деца на Юли тогава, дечицата и още там малки дечица, които участваха. И тях ги облякохме с вратовръзки, давахме им по един телефон в ръката и ги пуснахме да отидат към банката. Докато ние през това време тичахме по горичките, дъртаците, и играехме с пръчки и се пръскахме с вода и на жмички, не знам си какво. И това за да не давате ключ. Лош пример. Да. Добре, това звучи чудесно. И всъщност не сте спрели да пишете детски песни или те са по-встрани вече? Не съм спрял. Не сме спрели, защото преди 3 години, мисля, или 4, излезе една книга мюзикъл, която написах книгата «Котракът Франти загадъчният остров». И тогава седнахме и направихме 11 парчета. Вече малко по-сериозно.
А след там се включиха и група Вигея с едно парче и една моя много близка приятелка Надежда Митева с две парчета. След това отидохме в и се запознах с едни много мили момиченца от вокалната театрална формация Върпчетата, които записаха вокалите на песните, а вокалите първоначално ги беше направила Лора. Нали. Ние държахме да имат детски привкус всичките песнички, а не както в Унки Мърлюнки, където ние пееме възрастните. И така, излезе книгата мюзикъл Котаракът Франциз Гашният остров с 14 парчета. Аз се надявам, че ще може да чуем и от тях нещо, но ще се разбере в течение на вечерта. Разбира се. А ние може да свирим също. А вие, мисля, че на живо също може да възпроизведете някои от тези неща. Да. Не се съмнявам в това. Добре, нека чуем следващата песен, която е подготвил нашия музикален редактор. Ние ще дадем възможност и на нашите слушатели да отправят въпроси към вас чрез познатите ви телефони. Уважаеми слушатели, може да се свържете с нас 02963-1565, 02933-6743, 0889-202-207 или Skype, написано на латиница с лято нощен хоризонт, или на нашата Facebook страница на предаването Нощен хоризонт. Очакваме ви. Музика, група Тролите, гости в Нощен хоризонт. Yes, it comes on, it comes like lightning.
правенето и споделянето на добро е духът на коледното време. Малките непреднамерени жестове. Спонтанната помощ, навременната усмивка. Дългопланираният жест и всичко онова, което прави света ни по-хубаво място. Историите на доброто ще колекционира сутрешното предаване на програма Христо Ботев «Нашия ден» до края на годината. Споделете кратка история за доброто на добро@bnr.bg, а ние ще ви направим коледен подарък. Най-вдъхновяващите истории от водещите български издателства ще бъдат от платата за споделеното добро. «Нашия ден» – доброто там, където сте вие. Бинар. 7 години, 7 музикални стрима, 7 дни от седмицата. Много за четене, слушане и концерти за гледане. Всичко това на сайта на binar.bg и във Facebook. Бинар – платформата за музика, изкуство и култура на Българското национално радио. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската коледа. Вие слушате Нощен хоризонт. Група Тролите, Иван Раденков, Лора Темелкова, Димитър Желев са в студиото на Нощен хоризонт и изпълняват наживо своята музика, която те създават от идеята им не само за деца, но, както разбрахте, уважаеми слушатели, синът Явор, нали не сбъркам? Явор, да. Провокирал Иван за написването на детска музика и сега те обещаха тук студиото да изпълнят наживо една от тези детски песни, които са създали. И тази песен е... Митко? Рибни над превари. А, сега рибни над превари слушай. Готови. Ако някой днес ми каже, да каже, че в морето има риба, аз ще искам да я видя. Ако някой ме покани да се боря с цунами, аз ще кажа дай го тука и мустака ще засуха. Е, не де се ти страхува, всеки тук знае да плува, но ако ли ти не можеш, норки с плъници ще сложи, смело скачи във водата, да намокри си кракат, но зато или пък видяли славни рибни на превари. Погледни водата тука, има някаква пролука, виждам плуват като хали, взимат даже и медали. Няма спор, че як е спорта, и в басейна, и на корта, аз се чувствам все добре. Хайде всички на море! Е, не де се ти страхува, всеки тук знае да плува, но ако ли ти не можеш, но хлесплавници ще сложиш, не скачай във водата, да намокри си краката, но зато и ни пък видяли славни рибни на превари. Ако искам аз да плувам, и за реки аз пленувам, във водата тъй прекрасна, мигом ще се плясна. Не мисля, че Коледа Лора е подходящо за влизане във водата, но някъде другаде, където е топло и приятно, бихме могли да го направим. Да. Нали? Обича ли Лора морето? О, да. Да, определено. Много. Ако ти предложат морето, планина или море, би избрала? Последно време все повече обичам да ходя на планина. Зареждаме планината, но морето определено така. Лятото и двете, ако може. Това е, най-добрият вариант, ако може човек да съчетае и планина и море. И да продължим за творчеството, за блуз-рок музиката. И какво ще ни кажете? Как се ражда тя? Преди полунощ разбрахме, за да може след това да отпочинете и да се явите на работа или да се занимавате с всичко, което се налага да правите в ежедневието.
Както би казал Сашо, буса се ражда с много мъка, с много страдание. Така е. И се изстрадва, през сърцето преминава всичко, както се казва. Да, и всеки човек изживява някакви страдания, някакви емоции в живота си. И ако има възможността, би могъл да ги пренесе и в някакъв художествен, в някакво художествено произведение. Ние имаме тази невероятна възможност, изливайки ги на нотните листове, така да се каже, въпреки че никога не нотираме. Да. Но така метафорично казвам, изливайки ги на нотните листове, ние освобождаваме тази енергия, тази емоция. И надяваме се за милионите фенове, които чуват тази музика, помагаме за и те така да могат да живеят по този така по-пълноценно тия емоции. Защото моето мнение е, че човек и да страда и да бъде щастлив, е по-приятно и по-важно да изпитва, е точно това, да изпитва нещо, отколкото да бъде апатичен и да му е скучно. А ако го сподели, става и, още по-интересно, да, нали? Да. Така че негативната емоция също е позитивна. Между другото, едни от най силните и хубави емоции при правенето на музика, защото, нали, говорим за музиката, са ни на репетициите. Има моменти, в които се случва нещо, дори ние не го очакваме. Да. Може да е с нещо, което сме свирили вече, или с нещо чисто ново, което се случва. Такова нещо даже и на концерт не се изживява по същия начин. Много интересни емоции се изпитват тогава. Ако се налага обаче да попитам така Димитър Желев като един инженер, ако се налага да се вложи точната мисъл в музиката, има ли място тя? Има, според мен. И тя е. Какво е мястото всъщност? Много е любопитно да ми разкажете. Ами, трудно ми е да отговоря. От моята гледна точка, може би това, което, както Иван ме представи, е това, че когато нещо наистина ни харесва и искаме наистина да стане добре, идва момента, в който трябва да го запишеме, да го изпипаме и по някакъв начин да вкараме емоцията в записа. Да. И тук идва моето притеснение, че тя се губи при изпипването. Да, но... Емоцията се губи. Да. Защото говорим за много висша степен тръпка, за това, което той преди малко говореше, че някаква магия, която ти... сега може да звучи някакви много твърде претенциозно, но факт, наистина като някаква магия чувстваме, когато си свириме, наистина един метър над земята в един момент си и изобщо не осъзнаваш къде се случва това нещо. Фанал си, напипал си звука, напипал си верния тон, ритъма, всичко и летиш. И в един момент това е обаче нещо, ти трябва да го хванеш и да го вкараш на лентата, да го запишеш. Вече няма и ленти, брат, че аз тук с нотни листове ленти. Да, да. Нищо спокойно. Да. И как ще го запишеш това нещо, като ти вече от тук нататък се почва едно тактове, измерване, пуска се митака фаща и ни пуска метрономчето. И ти вече се заминаваш. Не, ще кажа. Знаеш ли как? Ние това е хубаво, да, той много се притеснява от тия неща. И има основания, да, според мен. Mm-hmm. Обаче да после, понеже ние така се научихме, може би така го правят всички. Ние сме малко самоуки, но взаимстваме и от тези, които могат и знаят. Първо записваме баса и барабаните. И аз обикновено им пригласям с една китара, така че да знаят горе-долу какво се случва като цяло в парчето. И това като го запишем, след това се почва една работа по двойки. И тогава мога да ви кажа, че се появяват същите емоции, дори много по-силни и се продължават да се създават. Тогава се създават още неща. Да, обаче, когато записваш баса и барабаните в началото и нямаш цялата асистенция на останалите и магията на останалите, признам, е много трудно да влезеш да вкараш магията в записа. И ми е трудно, и имам
подозрение, че не съм пренесъл всичко на... Просто на нещо се губи. Просто баса не е така омагиосен, както... Не, точно, да. После вече добавките, които вкарвам и заедно, нали, и сега, вкарваме, са супер. И сега ще ни изпълните? Сега да изкараме едно пак детско или да направим ей това, но Макефи Чатко от Мемори. Искаш ли, Лора? Айде. Ето, дамата ще каже да, естествено. Може ли да откаже на тези чаровни младежи? Не може. И започват. Ще чуем сега. Childhood Memory. Това е текст, написан от един мой много близък приятел, Румен Станимиров, който, ако ни слуша сега в Перник, така... Ще се зарадва, надявам се. И ще му доставите удоволствие. Ще му доставим удоволствие. Вода не може да му доставим, но удоволствие. Водата имат още един месец кризисен период, след което се надявам да бъде решен проблема. Да, макар, че за сега не се вижда възможност за това. Слушаме. Добре. Ви. Готов. Ви готов? Айде. Sometimes ago, when we were kids, dreams of adulthood and Eskimo, but then we split. The serious intentions and planned progress took part of the noble game. The Hidalgos and heroes were whispering tales, and we were awaiting the day. Oh yeah. I've seen for joy and never plans. Should I have stayed a little longer, or had it been one more mischance? Outline the memo, trick crack it glass, push down the pass without a flow. Engrave the joy onto a nice house. Translate the bird songs into scores. Impossible words we dreamt at leisure. One lovely smile was more than treasure. But now the grown boy needs more care. A garden pool and silverware. Attention screams at every corner. Forgive me, but I can't stay longer. Now can I wake what we had gained high? Can I regain a childish kingdom? Childish kingdom, can I regain the childish kingdom? Ето дори Рунката, този мой приятел, и той за детството си мечтае, защото, нали, чу как завърши песента. Can I regain the childish kingdom? Точно така. Това е детството. Всеки го иска. И ако може да остане там. Ако можеш, да. Абе, има ли такава вариация? Виж какво, няма нужда човек да иска да си остане там. Хубаво е да си живява всеки миг. На мен си ми харесва и този миг сега тук с вас, с моите приятели, с Ани в това студио. Харесва ми и това, че съм си народил деца.
Не аз лично, но с моите съпруга. Убеден си, че са твои. Разбира се. И, а пък просто да си останеш дете е готино. Но да... Какво трябва да притежава момент? Човек, за да може да остане дете, според Иван Ратенков? Фантазия и желание да остане дете. Енергия за игри, забавления и да не се сдухва, дето се казва. А според Лора, хубаво ли е да останем деца и какво трябва да притежаваме, за да го запазим в себе си детското? Хубаво е да запазим все пак детското в себе си. Мисля, че едно любопитство към света го запазва. А според Димитър Желев? Всички сме пораснали да деца, но... Да се наслаждаваме на миговете, както каза Иван, да се радваме на малките неща, да не се взимаме чак толкова несериозно. И тогава и детското се връща, и живота е по-лесен, по-приятен. И света изглежда по друг начин. Изглежда по друг начин, да. Така е, наистина. Сега предлагам да чуем някои от песните, които е подготвил нашият музикален редактор Иван Нотев. От вашите песни, разбира се. Супер. А вие да решите какво ще ни изпълните след това. Where the dawn is gone, now where's
me all your photographs with long and curly hair. Tell me all your memories of fire. Get up with your guitar and step with me on stage. Play your song, crush my heart with rock and roll. Call the guys and get the band together for a jam. Play the camp again, your favorite rock and roll. Watch how sun is rising, feel the breeze while riding on the division. Watch me pack my hair, you will breathe my air through the division. Watch how sun is rising, feel the breeze while riding on the division. Watch me bang my hair, you will breathe my air through the division. Watch how sun is Иван Раденков, Флора Темелкова, Димитър Желев, група Тролите, гости в Нощен хоризонт. Продължаваме с изпълнение на живо тук от студио 10 на Националното радио и това е на песента Bear. Значи написахме тази песен пак за Лора и тя изобщо не я харесва, защото не знам защо всъщност. Що не харесваш? Еми, как ще ми викаш мечка? Обращението ни е харесало. Не сте разбрали. За метафора, за... Твореца може всичко да използва. Айде сега да видим как звучи в изпълнение на група Тролите Bear. Айде. For me to do for you, baby, psychotherapy. I'll kiss you on the mouth.
ourselves, ourselves again. Чудесно изпълнение. Обещахте ни и още една песен, да, преди раздялата, която няма как... Еми, искам да завършим с нещо розово, не розово, свежо, за да събудим вече хората за работа. И... Много рано, но да, добре, защо не? Българска на български, песничка за деца от книжката Котаракът Франт и загадъчният остров. И тя е за Котаракът Франт, който се качва на своят кораб. Току-що. Чудесно. И даже в песничката има и разговор с неговия приятел Роял Крокодайл. Но да чуем самата песен. Слушаме, да. Ето тук си. То си пиши. Добре. Да. Хиляди усмитки ми избиват на косматата му цуна. Днес когато ще напуснем родната си суша. Знам, ще имам ядове с моята кратуна. Ето все не мисли, а сърцето слуша. Застани на мостика и с капитана печен. Заповядай курс към острова далечен. Ще спасим момичето от някакви страшилища. На пух и прах ще станат нейните мъчилища. И ура, ура, паричам по вода. Да скитаме навред, приятелят ми вред. Ура, ура, на рибите да казваме привет. С моя скъп приятел Фред. Така ми дойде римата. Не мога да сложа крокодайл, понеже не се римува с нищо. Извинявай, ама е много тегло да ти измисля стих. Какво ще кажа за шокодайл, млякодайл? И какво според теб означава шокодайл, млякодайл? Ами, може да е фраза, с която си поръчаш шоколад с мляко. Обичам повода да скитаме навред и с моя приятел крокодайл. Ура, ура, на рибите да поръчваме шокодай, млякодай. Да, така е. И така, уважаеми слушатели, Иван Раденков, Лора Темелкова, Димитър Желев, група Тролите, гости в Нощен хоризонт на днешния 28 декември. Моля ви, за финално изречение всеки един от вас, какво бихте пожелали на всички, които са с нас в този час? Нека започнем от дамата, Лора Темелкова. Ами, пожелавам им да запазят детското в себе си и весело посрещане на новата година. Сега Иван Раденко. Ами, аз им пожелавам да имат прекрасни мигове със семействата си и много здраве в новата година. И Димитър Желев на финала, точната мисъл. Аз също искам да им пожелая най-вече много здраве и да бъдат щастливи. И така, Иван Раденков, Лора Темелкова, Димитър Желев, група Тролите, гости на 28 декември в Нощен хоризонт. Благодаря ви за това участие. Благодарим. Благодарим.
mornings I could see your faces. Frightened men and summer children. I could see the question in your eyes. Am I leading you to that? No, I'm leading you to immortality. History will keep this burning alive. Generations will tell stories. How we died but kept our pride. And I'll keep on fighting.